Здравейте и добре дошли отново на моя YouTube канал. Ето, че дойде и поредната дневна прогноза за днешния 12 януари, в която ще видим пък днес картите как са настроени към нас, какви послания а, и какви напъствия имат те към нас. Знаете, че не винаги можем да усетим правилно посланията на картите. Те си имат свой собствен език, свой собствен характер. А, и по много, понякога така изненадват, че доста често човек се чуди а това защо ми се пък падна и както има връзка с мен обаче винаги забелязала съм, винаги всяка една карта има връзка с всеки един от нас само, че доколко ги осъзнаваме тези неща, това си зависи лично от а, духовното развитие на човек, защото все пак духовното развитие е много важно при работа с, а, с старо и така а, нека да видим основната тема, която картите имат да ни дадат като информация. Основната тема е свързана с земната, с практичната енергия. Между другото, днес луната е в Кодиро, която се подготвя за утрешното новолуние. Така че. Точно, да се захванем с а, практичното, с това да си платим сметките. А, да осигурим комфорта и уюта в дома, особено жените. Жените ще са главното, главното действащо лице през деня, майките, съпругите, грижовните жени, тези, които са с мека отдаваща енергия, тези, които се грижат за останалите. Така че тук наистина комфорта, а, сигурността, защото кралицата на пентаклите има нужда от от сигурност, ще бъде много важно, особено за, за жените. Така че тук при някои от вас може би финансови постъпления. Или пък така имате си някакви финансови наболели въпроси, които имате да решавате. Но това е чисто земната практична енергия. Да видим в любовен план за тези, които са във връзка и за тези, които не са във връзка. Тези, които са във връзка, много хубав ден, свързан с партньора, с споделяне, а може така да. Да имате един много а, любовен а, ден, в който може да си споделите с партньора какво изпитвате един към друг. А, силата на чувствата ви е наистина много, така, огромна е тази сила. И тук партньорството, споделянето, емоционалния обмен е много, много важен, така че вие си продължавате с силните чувства, които изпитвате един към друг. Това е и изближаване, това е издобряване. Ако сте имали някакви или пък сте се удалечили малко един към друг, по-скоро днес а, така. А, ще се издобрите и ще се сближите. За тези, които са а, сами, а, смятам тук, че флиртове и комуникация няма да ви липсва. А, това са флуиди. Възможно е пък тези, които са сами, пък да си харесали някого, да. Да изпитват някакво увлечение към някого, така че това са изстрелите на амур. Може би някои от вас са влюбени, въпреки че са сами. А, но смятам тук, че ще провеждате много разговори. Активно и в социалните мрежи, може би ще имате среща. Но така, много динамичен ден за тези, които не са във връзка. Най-вероятно тук а, някакъв интересен флирт или среща или разговор. Ще проведете много-много динамичен ден, много флиртджийски настроен. Да видим в работен план за тези, които работят и за тези, които не работят. За тези, които работят, може би нещо... От миналото може да напомни за себе си. Някакси малко да сте по-носталогично настроени, примерно да работите нещо, обаче да ви липсва старата работа. Много да ви е на сърце, э, ста, примерно или стар колега, или стар шеф, э, или старото ви обкръжение. Така че всичко свързано с нещо, което е. От миналото много ще напомня за себе си, това са тези грижовните работници, възможно е да правите малко повече загриженост, повече внимание към своите клиенти или към своите колеги, възможно е пък някои от вас да работят с деца, да са терапевти на деца или на хора с семейни проблеми, да разрешавате именно такива въпроси. Всеобхватна е тази карта, но нещо просто от миналото. Някакси ще се връщате много назад във времето на стара работа, както казах, а, тук темата точно за, за отношенията и за това да, да сте грижовни и мили към а, другите ще бъде много актуално. А, работа с деца при някои, за тези, които не са, а, не са на работа. Рицарят на мечовете показва желание нещо да става вече. Много ви е вие да стоите без работа, много сте ядосани, много сте гневни и сте готови на всяка цена вече да се случва нещо, защото откачате, вътрешно просто откачате. Рицарят на мечовете е на човек, който обича да се изяснява, но пък е твърде груб в изказа си. Възможно е да си го изкарате на близките на околните за това, че не работите. Вече да сте набрали много сериозно, но това са също така активно търсене в, в интернет, в различни сайтове за, за работа. Най-вероятно, ще правите някаква активност, защото вече наистина ще ви писне. Да стоите и ще искате да направо да се изясни вече тази ситуация, защото не издържате. Но от вас може би и някаква среща разговори за, за работа. А, може и да пътуват някои от тези, които не работят, примерно да отидат в друг град, където се провежда самото интервю, така че нещо се случва при вас със сигурност. А, да видим и съветът на картите за днешния 12 януари. Съветът е не се отказвай. Защото успехът изисква много концентрация, много енергия. Не се отказвайте. Това, от което имате нужда, това, което го искате, то ще се случи. Само, че чрез много труд, чрез много постоянство, чрез действия, но по план. А, това е много прагматична енергия, много козирожка енергия имаме тук при осмица Пентакли. Така, че надграждайте, усъвършенствайте се, учете се, придобивайте нови знания. Абсолютно не стойте и не мързелувайте, а действайте, защото само чрез постоянство ще постигнете резултат. Пожелавам на всички резултатен ден и ще се видим в утрешната прогноза.